Да, трябва. Един вика, знаеш ли вика как е да на испански? Той вика, уи. Той вика, чакай бе, това е на френски. Ей, той вика, аз и френски съм два. Така че... Какво ми казахте, колеги, сега реклама ли ще видим, какво ще правим или да си говорим ние тук? Между другото, много беше забавно това интервю на Асия. По принцип, срещите с... Чак пък интервю. Еме, какво искаш сега? То с псевдо... Той не мъцна. Псевдоинтервю, да. Не е много възпитан. Това спортистите, най-вече бившите... Една известна водеща преди години чужда направи интервю с крава и всички говориха за това да не би кравата да й отговори. Аз имам... Не съм гледал, не знам. Фейк нюз. Имам ежемесечна рубрика, в която съобщавам филмите на месеца, където до мен има куча филмов критик, с което обявяваме. Така че в денят на толерантността смятам, че не трябва с ирония да говорим за... Аз окуражавам Асия, че направи огромни усилия да направи интервю с него и съм сигурна, че след седмица вероятно ще ни изненада с истинско интервю и той ще се върне. Аз пък искам да окуража Силвия Канин, която направи едно интервю с нашия любим и обичан Пейо Филипов, за нощния живот в София, за ремонтите в столицата, за живеенето в къща или в блок. Така че да видим Силвия какво е успяла да изкопчи от Пейо. Да видим. От кога се занимаваш с барове, с нощен живот? След като завърших консерваторията, тогава нямах още бар и пътувахме по кораби с групата. Впоследствие децата, нали, почнаха да питат оня пич от снимките къде е. И аз за това престанах да пътувам. И си направихме наш бар и вече така 11 години. През седмицата си живея нормален човешки живот. Да, петък, по-скоро събота и неделя, половин ден ми заминава в възстановяване. Как би определил нощния живот в България в сравнение с този в чужбина? Нощният живот в България е много як. Тук можеш да се забавляваш не само в петък и събота вечер, а ако имаш време, желание и възможност, можеш да го правиш и през повечето дни от седмицата, което в чужбина е почти невъзможно. Тук не се правят на толкова големи свини. Тоест, хората излизат, пиват, но масово няма толкова пияни по улиците или в някакво безпомощно състояние. Мина в центъра на София и в епицентъра на ремонтите. Не те ли уморява целият този шум? Някой ги е замислил, най-вероятно с абсолютно добра цел. Не знам дали са перфектно планирани. Неприятно е да чакаш в задръствания, неприятно е да обикаляш по улички с сменени посоки заради ремонтите. Но в крайна сметка целта би трябвало да оправдава средствата. Дано е така, стискам палци, да нямаме зле изпълнени ремонти, както напоследък, и после да съжаляваме за парите, които са дадени, защото те парите идват и от европроекти, и от нашите джобове. Преди си живял в апартамент, сега си се преместил в къща, само заради повечето пространство ли го направи това? Живеех в много голям блок, моето семейство и 1900 човека. Имаше 80 кучета. И тая интеракция постоянно с съседи, по какъвто и да е повод, не ти дава да си почиваш колкото и по-скъпо да излиза, да живееш в къща, защото наистина излиза по-скъпо. Там постоянно нещо трябва да се прави. Но според мен си струва. Къщата ти е в Павлово, обаче точно тези райони там за миналата година са били едни от най-мръсните в София. Тези фини прахови частици излизали от това, че хората се отопляват на твърдо гориво, дърва или въглища. Най-простото нещо, което ми идва на ум, е някакъв вид подпомагане на това да се смени твърдото гориво. Честно казано, аз много не го усещам съдейки по себе си. Да, в момента, в който застудея, почва да мирише на пушек, но това малко ме вкарва в едни минали години от детството ми, когато се умилявахме от това, като запушат коминчетата. Да, не знам обаче дали говори за това твърдо гориво във връзка с първата част на интервюто за нощния живот, за употребата на твърдото гориво и за това как не е виждал толкова пияни заляни хора. Еми, очевидно, че като работи в заведение и не може да излезе навънка да ги види, му е малко трудно. Не, в действителност, моят скромен глупост и сериозният ми опит с излизането и забавленията в Англия показаха, че ние тук доста повече издържаме на пиене, защото
защото... Е, на то това е ясно. Българките са най-хубавите жени. Не, не, наистина, нашите не го казвам, мъже просто... са най-надарени и най-много издръжливи на тема пиене. Е, поне едно от трябва да е вярно. Това е световен факт. Четвъртото е вярно. Не знам дали помните, наскоро ви споделих за една статистика, която се оказа, че англичанките... Англичанките, конкретно тинейджърки, са сред най-пиещите на света. Аз съм склонна да я подкрепя. Достатъчно е само да си представим някои милиродни картинки от Слънчев бряг. Най-вече с участието на англичани, да, и англичанки. Ама те, излизайки от Англия, излизайки от Англия, те в един момент... отварят и... Живейки там в студентските си години, наистина, колкото и тук да пием и да се разбиваме жестоко много, дори това, което той казва, че наистина в София може в понеделник вечер си има официална ретро-чалга, вечер съм чувала, позначи го не съм ходила скоро. В понеделник можеш да си отидеш на... има си... Неокласика чалга вечер. Това е свързано с друго, за което каза Юли, че ние хората по света работят много активно през цялата седмица и си позволяват единствено петък и събота да се отпуснат, докато при нас купона е безкрайна. Отпускаме се непрекъснато, да. Но на мен е много странно, че той съвсем не е виждал такива някакви прекалили с алкохола българи и българки. Бил ценител на нощния живот, а сега нищо не казваш. Да, бе, аз съм се попенсионирал малко, въпреки че с нощи ходих на едно парти, защото четвъртък... Не ти кажа нещо. Четвъртък е малкият петък, все пак. Да, но... Сряда е малкият четвъртък. Сряда е малкият четвъртък. Не, от вторник, не. За вторник не казвай нищо. Кофти ден, така и... Да. Аз самия имам наблюдение върху това, че да, нощния живот на София доста се разви. Също в по-големите градове наистина можеш през цялата седмица да излезеш някъде, да се позабавляваш, да потанцуваш, пиеш или там каквото те вълнува. Но сме доста назад от към клубната ни сцена в сравнение с големите европейски столици. Така е. Според мен се върви в правилната посока. Сега кой колко пие, кой колко държи, тези неща винаги са субективни. Юли не е случайно с ирония, казва за българския мъж, който най-така, по българската жена. Не мога да правя такива обобщения, като че ли ние тук имаме по-скоро такава култура на маса, не толкова култура на дискотека и на... Аз понеже нямам въобще култура по отношение на нощния живот. Има ли някъде някакви хубави нощни вариетета, нещо? Ето това е, което ми липсва. Значи аз изпитвам истинска носталгия към времето от преди години, когато имаше барове с елитни... Два-три. Сам не знам дали ще реклама да изредя къде. И може да срещнеш винаги едни и същи хора там. Че сега е изключително голямо разнообразие от плеймейтка на плеймейтка. Сега обаче една плеймейтка, извинявай, че те прекъсвам, една плеймейтка, ако си срещнал тази плеймейтка преди 3 години и я срещнеш сега, ти срещнеш двама, разбира се, ето това е новото. А другото, което е в другото заведение, ти струва, че срещаш същата плеймейтка, тя просто изглежда друга, изглежда по този начин. Не, аз наистина ви казвам, че на времето първо имаше едно такова понятие кафе-театър. Играеха се постановки в баровете, известните барове, където ти седиш на питие, гледаш постановка. След това от 12 часа там по-нататък започна една програма в бара, ама програмата е много хубава, с много добри балерини, иллюзионисти и така нататък. Идваха изискани хора, хората бяха облечени, аз още тогава, преди години, съм виждала дори за първи път тогава видях мъж с папионка. Той чужденец беше, разбира се, но както и да го видях, той си имаше и някакъв стил на обличането. Може би съм била малка и ми е правило това впечатление, но чудесни барове имаше няколко. Не знам, мен никога не ми е било, как да кажа, приятно на такива места, където има балет, после има фокусници, после излизаш... И ти си бил в балета и за това може би. Ма то е една малка част, иначе дамата стои до теб, светлината е приглушена, ти отпиваш. След това разговора започва от програмата към други теми. Не. Не беше лошо, Юли. Може би да. Така. Не, хубаво е да има такива, защото сега има главно... Нощния живот, къде викате да отидем? На разкъртените плочки и София или другата тема на Пейо? Или живота в къща и апартамент? Аз съм живяла и в къща, и в апартамент. И докато бях в къща, си мечтаях за апартамент. Не знам защо. Сега си мечтая за къща.
както всеки път казвам, особено пролетно време, нещо, което много ми се иска, да има зелена трева, на която да стъпва боса. И започна ли да се усеща пролета и да става зелено? Ей, това ми се иска, да изляза с кафе и да стъпя боса на трева. Аз никога не съм живял в къща, но... Страхотно е. Да, сигурно. Но пък става въпрос и за възможности, все пак. Да, много е скъпо. Къщата е малко по-различна. Да, от една страна може да е по-скъпо, но дори човек да не разполага с кой знае какви средства, може да живее в къща и да я поддържа. Въпросът е, че по една къща винаги си има работа. Дали ще я свършиш сам или ще платиш на някой друг? И да живееш в къща. Невъзможно е, да, наистина. Ако живееш, да речем, в София, какво ще, на къде ще купиш тая къща, как ще я построиш, как ще я поддържиш? Може да си я наследил, може да е била на вашата. Дори да я поддържаш, пак е много сложно. Именно, татко ми винаги казва, че в една къща може да намери работа за целия китайски народ. Винаги нещо си има да правиш. Дали по двор, дали по поддръжка, дали вътре, вънка. Но неща, да. Аз наистина си мисля, че това е страхотно, особено когато децата имат възможност да израстват в къща. Нашите живеят на 20 км от София, всеки ден пътуват. Питал съм ги през годините дали не им натежава това нещо. Обаче те просто предпочитат да платят тая цена на дискомфорта, за да може, примерно, сестра ми да живее спокойно, да пускаш я с колелото на я, питаш къде, нали, имаш кутки и други такива приятни гадове. Така че това наистина е голямо богатство. Голямото предимство, между другото, е и чистия въздух. Ние понеже имаме една къща в Банки, там е великолепно, защото едно от много малкото места, въобще в България, пък бих казал и в Европа, където непрекъснато се има едно движение, една циркулация на въздуха. Не случайно там има и санаториуми за хора, които са прекарали сърдечни, белодробни заболявания и така нататък. Въздуха и въобще мръсния въздух е един от огромните проблеми. Това всъщност е. Позитиви вие отбелязвате за живеенето в къща. Аз имам опит за живеене в къща, но никой не каза за грандиозните купони, които могат да точно се така, и купони да се направят в една къща с градина. Както... А в апартамент непрекъснат някой ще звънне, ще извика малко полиция, кофти. Да, си спомням, когато живях в къща в Англия, последната година преди да завърша, специално си търсихме място с моите приятелки, което да е подходящо за нашето гранда излизане от университета, така че да ни помнят много дълго време. Сега не сме си помислили точно така, но и трите си знаехме, че търсиме хубава къща, в която може да побира много хора за купони. И действително с последният купон, който аз направих за моят департамент, факултет, на сутринта се събудих, не си спомнях какво се случи, но погледнах през прозореца, масата ни в градината беше струшена с ръката нагоре имаше спящ китаец в стълбите в коридора. И всички казаха, че много добре се е. Жив, беше готин. Това но не беше изгоряло къща. Фокусете по изкуство беше. Така че рок-н-рол с един купон изгориха там апартамента. Той апартамент е изгорял, но купона нищо му нямаше. Големият проблем беше с това, че всеки, който идваше от моите състуденти, се появяваше на вратата с това е специална унгарска напитка, дядо ми я направи, ето тук. И всеки се появява и носи от скандинавските страни. Да. И за нея се появи един индиец, който донесе абсент, много, много сериозен процент, много висок процент на абсента. И мисля, че оттам дойде проблема, иначе щяхме да се изпомним. Няма отрязани уши, няма проблеми. Големи проблеми с индийци, индийки в тази Азия. Да, тим каза, индийци се намесват в нейния живот. Дали пък няма да видим някой... Абсент е едно очарователно питие от миналото, което днес вече се произвежда, обаче така, че е извадена, доколкото знам от абсента днес, тая съставка, която е водила до халюцинации. Да. И особено как да знаем, щом си се суши, всичко е наред. Да, както се каже. Живота е хубав. Надявам се... По-добре, мисля, че по-добре на реклама да пуснем и после да говорим за живота. После имаме много хубава част от живота тук в петъците ни. Нашата част от живота тук винаги е хубава. Да. И не само тук. Така е, абсолютно. Вече ще е.